Айде. Предното проектче е завършено. Така. Ставили сме на клиента останалите боички. В завеждането, ако нещо се удари, да може да са просторчета, тераската, мазилчица. Така. Кухничка. Трапезарийка. Лампички. Коридор. Коридорът е чудесно, мазилчица. Къде е прекрасна баня. Банята е пуканка. Бойлерче. Спалня. Пак мазилчица. Боичка. И другата тераска. Същата процедура. Просторчета. Черна серийка контакти. Боичка. Изчистено навсякъде. Чудесно изпълнение.